Господин Караджов, бяхте предложен за председател на тази комисия, която ще следи за всичко случилото се около нотариуса, но щеше ли да си свърши работата и изобщо според вас ще свърши ли някаква работа тази комисия? А името ми беше предложено точно като лакмус за това тази комисия дали ще се занимава с замитане на следите и опъване на чадър над това поредно поръчково убийство или наистина искаме да свършим работа, да съберем всички данни, които има в службите, които има в съдебните архиви, в архивите на прокуратурата и да сглобим картината на продажбата на съдебно и прокурорско влияние на частни лица. Очевидно, мнозинството в залата не иска да се занимае с цялостния проблем на влияние, в нерегламентирано влияние в съдебната система. Защо? Защото той винаги води тази хранителна верига, винаги на върха си има политици. И тези политици се крият. Те са винаги от управляващите, те се крият за такива комисии, камуфлажни комисии, които такава днеска беше създадена. Това е моето мнение по въпроса. Тази комисия за един месец няма да извърши никаква работа и до никакви изводи няма да се стигне. Още повече, че се отхвърли дори предложението тя да излезе с конкретни идеи за законодателни промени. Означава замитане на следите. Да, но управляващите твърдят, че щяла да работи обективно. Къде се бият се по някакъв начин тези твърдения? За да работи обективно тази комисия, трябва да бъдат изследвани връзките от долу, от тези, които са отивали да си плащат за решения на съда, за решения на прокурори, за решения на следователи. Горе до най-най-върха тези, които опъват чадъра, т.е. политици от управляващата сглобка. Ако искахме такава комисия да си свърши работата, първо тя трябваше да бъде на паритетен принцип, както ние предложихме. Второ, тя трябваше да има за председател някой от опозицията, който реално ще може да разследва тези самозабравили се политици, които опъват чадър над схемите за влияние. И трето, щеше да се занимае и изобщо с механизма на случване на сглобката под крилото на Алексей Петров, който е ноторно известен в медиите с разследванията, които са водени срещу него за изнудване, за грабежи, за наркоразпространение и така нататък. Благодаря ви.